He's seen John Lennon. Той пееше Джон Ленън. Like New Age used to use. Това е направо New Age. There's no sin. Няма небе, There's no hell. няма ад, There's no heaven. няма небе. We are all one. Ние всички сме едно. We don't need a savior. Няма нужда да се спасяваш, Because we are everyone is okay. защото всички сме окей. That was the song. Това беше песента. So I say not good. И аз казах, не е добра. Hallelujah. Алелуя. That was a bad experience. Това беше лошо преживяване. I don't feel good about this. Изобщо не се чувствам добре за тази работа. Hallelujah. You see, I sometimes, I was in India. Аз бях в Индия. I was very tired. I traveled the whole day to come to the place. Бях много уморен, защото трябваше да пътувам цял ден. Само искам да помоля, пуснете монитора на неговия микрофон. And my friend followed me. We was together. Ние бяхме двама, един приятел беше с мен. And I look at myself at the mirror when I come, reach И the се place. погледнах в огледалото, когато пристигнахме. And I was totally grey. И аз бях напълно сив. I said, this trip really make me old. И аз си казах, това пътуване ме прави стар. But I take my finger like this, then I realized it was dust. И когато направих така, разбрах, че това е прах. Thank God. И казах, благодаря на Бога. And I said to my friend, you preach. И аз казах на приятеля ми, ти ще проповядваш. I don't feel the anointing tonight. Аз не чувствам помазанието тази вечер. I start tomorrow. Аз ще започна утре. He said, no, you preach. И не, той ми каза, ти ще проповядваш. I feel that also. Аз също съм уморен. So he forced me to preach. Така че малко ме попритисна аз да I проповядвам. said, let's just do a beginning and then we say to people, okay, come back tomorrow. Нека само да ги поздравим, да кажем, окей, елате утре. Hallelujah. Алелуя. So, but I preach a message. Но аз проповядвах едно послание. One of my shortest message. Едно от моите най-кратки послания. Maybe 1 hour, 2 hour. Може би час-два. Hallelujah. And then I say to the people, how many want to be touched by God? Някой иска ли да бъде докоснат от Бога, казах на хората. And this was Lutheran people, so maybe one hand come up. Yeah, И това okay. бяха лутеранска църква и просто една ръка се дигна. Okay. Добре, добре. But instead of that, everyone. Но Yeah! мислех си, че една ръка се дигна, но всеки си дигна ръката. And I look at my friend. И казах на приятеля ми, You pray. ти се моли. And I don't know. Hundreds of people raised their hand. Стотици хора си дигнаха ръцете. And I say, what are we doing? Какво ще правим, си I казах. thought we take a Benny Hinn one. Може би ще трябва да извикаме Бени Хин тук. Каже, допусни. Hallelujah. That suit today. Touch. Просто това е думата. Допусни. Hallelujah. And hope it work. И се надявам, че ще проработи. Hallelujah. So all the people standing there. Така че всички хора бяха там. And I say, Jesus loves you. И аз казах, Исус ви обича. He want to touch you. Той ще ви докосне. Touch. И казах, докосни! And you know what's happened? И знаете ли какво се случи? A wind coming. A wind. Holy Ghost wind. Дойде вятър. В Святия Дух дойде с вятър. From this side. От тая страна. Over the place. Върху цялото място. In 1 second. В една секунда. Hundreds of people under the Holy Spirit. Стотици хора бяха на земята под силата на Святия Дух. Praying tongues. Молеше се на езици. Demon come out. Демони излизаха от тях. People get healed. Хора се изцеляваха. And people, hallelujah. И хората бяха, алелуя. You don't look at the preacher anymore. Не гледайте повече проповедника. Hallelujah. Amen. So I say to my friend, Така че казах на приятеля ми, I think we can go and sleep. ние може да ходим да спим. So we go and sleep. Така че ние отидохме да спим. And the whole night, И цялата нощ we hear people speak in tongues. ние чувахме хора да се молят на езици. Wonderful. Чудесно. Can you imagine I come to another meeting? Може да си представите, отивам на друго събрание. After experience that, След това преживяване. and I say, touch. И казвам, докосни. Ма ли стана това? And everyone look at me. И всеки му гледа. And look at each other. И се гледа. Touch! Докосни. More. Повече. What will I think? Какво трябва да си помисля? I lost the anointing.
Аз загубих помазанието. There must be some sin in my life. Може би съм допуснал грях в живота си. I haven't prayed enough. Може би не съм се молил достатъчно. I know I should be nicer with my wife. Може би ще бъде добре да взема и жена ми сега. Something wrong here. Нещо грешно има. I need to repent. Трябва да се покая. Tell me what's wrong. Кажи ми какво е грешно. You understand? We respond many times to what happened to us instead Вие to разберете, respond to че- what happened with us. Че често ние отговаряме това, което се случва на нас, а не според начина какво е в нас. Many times, Много пъти. I remember me and my wife, Помня неща с мен и жена ми. especially my wife since she's not here. Сега ще ви кажа жена ми, защото тя не е тук. I take the chance. Имам шанса. No video, no Facebook. Няма Twitter, няма Facebook. Но. I say a lot of wonderful things Аз казах много хубави неща in one church. в една църква. I don't know the whole thing come on Facebook. Аз не знаех, че всичко ще излезе във Facebook. I have to be careful. Така че трябва да бъда внимателен. I cannot sleep in the night. What did I say? Okay. И не можах да спа. Какво ще си каже тя? Hallelujah. Алелуя. But yeah, when things happen, Но когато неща се случват, suddenly there's no money. може да няма пари. We're difficult to pay our bills. И е трудно да си платиш сметките. Maybe get some pain, some sickness. Може да имаш болка или болест. And especially, И специално, this happened to me, когато това се случи на мен, I could not have baby. I could not have baby. My аз не, wife, I може, mean. ние не можехме да имаме бебе. You know, Не жена ми. man and woman. I don't have to explain this. They know. Той каза, понеже аз не можех да имам бебе, пък не се оправяме, Няма нали, че как да всъщност те двамата, нали, трябва. Hallelujah. We could not have baby after 5 years. 5 години след сватбата ние не можехме все още да имаме бебе. I joke. Аз се метапях. My wife is Chinese, Моята жена е китайска жена. Сингапурка. Kung Fu master. Значи майстор на кунг-фу. She will come and teach you И spiritually Kung Fu. тя е духовно кунг-фу. Hallelujah. She will have a man's meeting. She will have a man's meeting. Тя ще има събрание с мъже. She know how to handle men because she good experience with me. Тя има добро преживяване с мен, така че знае как да се оправя с мъже. Hallelujah. But when things like this happen, after 5, I just go and say, it's a lot of Chinese. We have to be a little careful to produce too many children. И може да се каже, имаме твърде много китайци, че да имаме и ние дете. Oh, brother, are you going to have baby? They ask me. Те ме питат, братко, няма ли да имате дете? I say, yes, there's so many Chinese, I have to be. И да, ще имаме, но твърде много китайци има. After 5 years, След 5 години, that joke becomes so dry. тая шега стана много суха. I almost throw up when I hear myself say, Направо исках да я повърна. I have a problem. Имах проблем. And we go to the doctor and say, I have a problem, my wife has a problem, no children. И казахме, нямаме дете. Тя има проблем, аз имам проблем. So how we respond? Как да отговорим на това? What's wrong with me? What's wrong with me? Аз бях в грешка. That's how we respond many times to difficulties in life. Ние понякога отговаряме често в живота по грешния начин. We experience different things. И преживяваме различни неща. Say, what's wrong with me? И те са грешните неща. How many want to know what's wrong with you? Колко от вас искате да знаете каква е грешката при вас? If you want to know, go. Don't ask God. Ask your wife. Не питайте Бог, питайте жена си или мъжа си. Hallelujah. It's not about you. Не става дума за теб. It's not about you. Не става дума за теб. It's no longer you. Това повече не си ти. You're standing before God. Ти стоиш пред Бога Your identity с твоята идентичност. has nothing to do with you. Ти нищо не можеш да направиш с това. I was crucified with Christ. Аз бях разпнат с Христос. It's no longer I. И не съм повече аз. It's no longer my law keeping. It's not longer I do to become. Не е повече аз правя, за да стана. The life I now live. Сега живота, който живея. Hallelujah. I live by faith in Him Сега живота, който живея, го живея с вяра в Него. that loves me.
който ме възлюби and gave himself for me. и предаде себе си заради мен. Амен, така It's е. no longer I. И не съм повече аз. Hallelujah. Алелуя. That's not good in Chinese Това не звучи добре на китайски, because I means love. защото аз означава любов. Oh, I forgot you have to translate the joke. That will become very complicated. Аз разбирам, че да превеждаш шеги понякога може да е трудно. Amen. I used to tell joke in India. Аз I used to tell some joke казвах някои шеги в Индия and it goes like this. и те вървяха така. I talk, Аз казвам I finish my point, и свършвам and the church supposed to laugh, и църквата би трябвало да се смее and the pastor standing like this. и пастора седи така. I say, forget it. И аз казах, забрави за това. Hallelujah. Amen. Амен. It's no longer I. Не съм повече аз, But then he said, the life I now live. но живота, който живее сега. You see, sometimes we Christians, we are so occupied to die from. Ние сме толкова заети да умрем от. I remember, I believe some theological stuff to say I have to die from. Четях някакви теологически неща, че аз трябва да умра за. I have to crucify my flesh. Аз трябва да разпъна плътта си. How you do that? Как го правиш? Hallelujah. How do you die? Как умираш? The good news is, Добрата новина е, you die a death in Christ. ти умря с Христос. And your flesh is crucified И твоята плът вече е разпъната. because you are in Christ. Защото ти си в Христос. Hallelujah. There is a life to live. Има живот вече, който да It's живееш. the new man. Нов човек. It's who you are. Това е който си It's ти. a new identity. Нова идентичност. Can you say hallelujah? Може да кажеш алелуя. Hallelujah. And this is how I respond to life. И това е начинът, по който отговарям на живота. I don't have to respond to what happened around me, to me. I can respond out of who I am. Няма нужда повече Amen. да отговарям на обстоятелствата според това, което са те, а според това, което е моята нова идентичност. Jesus said to his disciple, Исус каза на своите ученици, let's go to the other side. нека да отидем на другата страна. Wow, everyone happy. Всеки е щастлив. I get the word from God. Има дума от Бога. The other side. Другата страна. And they go to other side. И отиват на другата страна. In the middle of the sea, И по средата на морето there comes a storm. идва буря. A storm against them. Буря срещу тях. Look at this response. И вижте на техния отговор The disciple. на учениците. Help! Помощ! We're going under! Потъваме! Look at Jesus. Погледнете на Исус. Same circumstance. В същите обстоятелства. Same challenge. Същото предизвикателство. Same thing. Same experience. Същото преживяване. How did Jesus respond? По какъв начин Исус отговори? What's going on? Какво става? It was not the storm that wake him up. It was the cry of the disciple. Не беше бурята, която го събуди, беше вика на учениците. Don't you care? Не те ли е грижа? They respond to what happened to them. Те отговориха според това, което им се случи на тях. What did Jesus do? Какво направи Исус? He stand up Той стана and rebuked the storm. и смъмри бурята. He respond to what has happened to him. Той отговори не според това, което му се случи на него. Do you understand? Разбирате ли? Hallelujah. God say, have your eyes not on the things that is around you. И Господ казва, не слагайте очите си на нещата, които са около вас. Don't focus on the things around you. Не се фокусирайте на нещата около вас. Everything around you is subject to change. Всичко около вас е предмет, който може да бъде променен. Hallelujah. Don't have your eyes on the temporary thing. Не слагайте очите си на временните неща. Have money today? No money Имаш пари tomorrow. днес, утре нямаш пари. Hallelujah. Алелуя! Amen. Амен! Look at your wallet. Гледаш си портфела. Woo! Hallelujah. Hallelujah. A lot of money. Много пари. Yabba-dabba-doo.
like the Flintstone. I like the Swedish translation. They call Харесвам him, Флинстоун и шведския превод на they Флинстоун. call him Wild Man. Wild Man. И те му наричат дивия човек. Hallelujah. Алелуя. Lot of money. Wow! Yabba-dabba-doo! Много пари, яма да веду! And next tomorrow. И следващата сутрин. Oh my God, so many bills. О, Боже мой, толкова сметки. 1 leva left. Остава ми 1 лев. Yubba-dubba-doo. Веду. Dubba-doo-doo. Дуду. Amen. No more rejoice. Вече нямам никаква радост. You see, this is what Jesus tried to teach us. Вижте, това е което Исус ни получава. And Paul said, И Павел казва, have your things on the eternal things. Eternal. Нека вашите неща да бъдат вечни неща. That's mean everything around you, everything you experience, every feeling, everything in your circumstances can be changed tomorrow. Това означава, че всичко около теб, всичките неща, които имаш, всичките ти преживявания, няма да са тук утре. That means if I have my focus on that, my mood, my feeling, my thoughts and my emotions just go up and down according to what's happening to me. Ако слагаме фокуса си върху настроението си, върху възходите си, паденията си, те утре няма да ги има. Hallelujah. Then they say, have your eyes on the eternal. Дръжте очите си, казва, на вечните неща. What's eternal? Това, което е вечно. Hebrew chapter 9 verse 12 and verse 15 say, your redemption is eternal. В Евреи 9:12-15 се казва, че вашето изкупление е вечно. Your inheritance is eternal. Вашето наследство е вечно. That's mean what you are and what you have in Jesus can never be changed. Това означава, че това, което си и имаш в Исус е вечно. Hallelujah. Амен. Така. So instead of responding to what's happened to you, you start responding to what have happened with you. Jesus loves me. И това, което се случва, ако то е лошо, ти няма нужда да му отговаряш, но да си кажеш, Исус ме обича. His grace is sufficient. Неговата благодат е достатъчна. God is more than enough. Бог е повече от достатъчен. I don't have my attention on what I look around me, but what I have in Jesus. Моето внимание не трябва да бъде върху нещата около мен, но това, което имам в Исус. Алелуя. Hallelujah. Алелуя. It happened something Нещо се случва. when you died and rose again with Him. Когато ти умря и възкръсна заедно с Него. I supposed to stop. Oh, another 2 hours. Oh, good time. Hallelujah. Thank you, Jesus. Още 2 часа, Исусе, благодаря ти. So wonderful to know that you have so good time tonight. Толкова е чудесно да знаеш, че имаш чудесно време тая вечер. Say after me. Кажи след мен. The time Времето Времето. is е end time. последно време. What time is it? End time. Кое време? Последно време. Something between 12 Нещо между 12